Здравейте, на 15 ноември започва предаването сутрин с нас на телевизия Загора. Благодаря ви, че избрахте отново телевизия Загора. Предаването продължава до 10, както знаете. Днес в първата част на предаването ни гостува доктор Иван Добринов, психиатър и завеждащ 6-то мъжко отделение в Държавната психиатрична болница в Раднево. Това е отделението за зависимости. С него ще говорим по тази тема. Във втората част на предаването ни гостува актьорът Христофор Нетков, след като проведе в Стара Загора националния 6-ти театрален младежки фестивал, workshop, и за новата му роля в филма на Петър Вълчанов, третия поред филм след урок и среща, както и победа всъщност, в ролята му на психиатър също. Филмът се нарича Баща. Останете с нас до 10. Започваме сега с доктор Иван Добринов и първо с добър ден. Добър ден. И с благодарност, че в много натовареният ви график най-после успяхме да се видим в студиото. Обикновено психиатри се викат за участие в телевизионни предавания, когато има някакъв повод, т.е. постфактум, тогава когато някой вследствие на зависимост е извършил някакво престъпление, или имаме смърт, пази Боже, или нещо подобно. И след това случая затихва. Може би това е и едно отражение, картина на това как и в държавата се действа по отношение на зависимостите. Започваме по-скоро да говорим за тях, да се грижим за тях постфактум, отколкото предварително. Категорично през последните 20 години подходът е точно този. За реформа в българската психиатрия се говори от 2000-та година. Изписани са маса стратегии, становища, концепции, стандарти. Сега в момента, доколкото разбрах, се подготвя пак нова стратегия за реформа до 2023-та година. Проблемът е, че никой от тези стратегии не се финансира, не се осъществява на практика. Просто когато изтече срока, се пренаписва и се отлага във времето. В същото време пък се унищожиха наличните структури, без да бъде създадена някаква алтернатива. Всъщност диспансеризацията не функционира пълноценно също от повече от 15 години, а на нейно място не беше въведена друга форма. Говореше се за така нареченото водене на случай, където да има възможност всеки един човек с психични проблеми да бъде подкрепен в движението си в една система, т.е. да има водещ на случая. Това нещо не се осъществи и всъщност в момента в организацията, в структурата на психичното здраве е пълен хаос. Няма единни регистри, не се проследяват пациентите след изписване от болница, не са съобразени сроковете с така, нуждите на пациента и най-вече така сериозно недофинансиране или недостиг на персонал в тези заведения. А знае ли се колко пари са дадени междувременно за всички тези стратегии и проекто-реформи? Аз поне нямам такава информация. Общо взето има сериозно затъмнение по отношение на финансирането на такива дейности. Наскоро стана дума пак от 2005 година в Закона за здравето има предвидени средства. 1% от акцизите върху алкохолните напитки и тютюневите изделия, които би трябвало да бъдат инвестирани в превентивни терапевтични програми. До момента няма яснота колко пари за какво са заделени. Тоест, никой в финансовото или здравното министерство, поне до сега, не съм видял да е изнесъл точни цифри. Тоест, нямаме яснота колко са психично болните, как се проследяват и какво се случва с тях? Категорично не. И особено голяма проблема в сферата на употребата на психоактивни вещества. Нещо, имаме ли някаква яснота още във вашата сфера? Единственият орган, който се занимава с събиране на статистическа информация, това е Националния фокусен център по наркотици и наркомании към Националния център по наркомании. Общо взето статистическите данни, които набира, така при много тежки условия прави опити за изясняване на ситуацията и в крайна сметка няма как да събере достоверна информация, тъй като има огромни слепи петна, свързани най-вече с нашумелите напоследък нови синтетични точно наркотици. Така. Ние за това ви поканихме, няма за тях да как говорим. Да бъде регистрирано нещо, което не се хваща с тестове. Преди това обаче искам да ви опитам, като казахте, че не се знае. Примерно сега за някои длъжности твърди се, че за много повече трябва да се иска удостоверение за психично здраве, особено за ръководни длъжности, но така или иначе в България си има и професии, за които се изисква такова удостоверение. Как един човек отива и си изважда такава бележка? Да кажем, че не се е воден отчет, както едно време беше. Чисто формална процедура. Тоест, ние не знаем.
Категорично, освен това, състоянието е динамично. Може днес аз да съм в чудесно психично състояние, утре да отключа остра психоза. Тоест, необходимо е и някакъв текущ контрол. Няма гаранции, че ако аз в момента съм добре, утре няма да бъда зле. И обратно, има много хора с тежки психични заболявания, които се лекуват пълноценно и които са абсолютно ефективни, адекватни, отговорни. Тоест, те поддържат, на медицински език се нарича пълноценна ремисия. Те са в добро състояние и те могат да функционират чудесно. Това, че има диагноза шизофрения, не означава, че не може да работя, ако съответно поддържа добро състояние, приема медикаменти, ходи на контролни прегледи. Както и това, че има документи, че е напълно психически здрав, да, не означава, че това е факт. Няма гаранция. Особено в нашата сфера психичното състояние е нещо много динамично. Буквално с часове е възможно да се промени. Особено. Ние си имаме толкова фактори, които пък да го направят. Категорично, така, че... категорично е така. Аз предлагам да говорим за факторите, които напоследък, то не е напоследък, ние може би вече няколко години говорим за тези нови или дизайнерски дроги. Или 10 години да точно. Да. От 2007 година. А за тях нищо не се е променило в това отношение. Абсолютно напротив. Нищо. Напротив, проблемите се задълбочават, защото постоянно излизат нови и изчезват стари. Тоест почти невъзможно е някакъв ефективен контрол. Европейския съюз има такъв мониторингов център, който към края на 2016 година е наблюдавал над 620 нови психоактивни субстанции. Тоест това е нещо на практика необхватно. И при... Значи вие знаете как се действа случаите, когато има така наречените стари дроги. Това са... Известно е какво може да очакваме, да, какви осложнения можем да очакваме при един пациент, който употребява хероин, който употребява амфетамини. Никой няма идея какво можем да очакваме при един младеж на 15 години, който пуши синтетични канабиноиди. Много разнообразна клинична картина. Имаше такъв случай, може би преди 10 дни, с едно момче, което е отключило някаква психоза, нападна в Пирогов, мисля, че ли беше там, може би беше, да. Нападна пациент и медицинска сестра, след това мисля, че съм уби. И се твърдеше за него, че той е в добро психично здраве. Имаше и такава версия, да, че, една от версиите беше, че е възможно да е употребил, че е възможно да е употребил такава дрога. Това е въпрос. Те не се хващат, доколкото разбирам, тези дроги. Много от тях не могат да бъдат регистрирани с рутинно използваните тестове. Нито уринните тестове, нито в токсикологията могат да бъдат засечени, защото те са нови. Всъщност синтетичните, нови, така наречените дизайнерски дроги, всъщност научният термин е нови психоактивни субстанции, се получават чрез химическа модификация на молекулите на вече известни наркотици. Тоест на практика имаме ново вещество, което е лабораторно произведено. Основни производители са Китай, Индия, Нова Зеландия, най-вече от Китай се внасят. И всъщност никой не е изследвал ефектите, последствията от тях. В същото време... А защо идеята... не се изследват или е трудно да се изследват? То няма време. Нали? Търговската стратегия е постоянно да изчезват старите и да излизат нови. Тоест, за да бъдат все още легални и трудно да бъдат контролирани. Защо са легални? Под каква форма? Просто законовите мерки изискват известно време. Тоест трябва да бъде регистрирано, проучено и забранено това вещество. В България беше направен такъв опит за така ускоряване на процедурата с подзаконов акт преди няколко години. Тоест една промяна в закона за контрол върху наркотичните вещества и прекурсорите е много мудна и бавна процедура. Докато тя се придвижи, тези вещества вече са сменени на пазара. Сега има наредба, която е подзаконов акт, но пак е сравнително трудно, защото регистрацията, проучването и забраната на съответните вещества изисква време, технологично време. Значи производителите са доста по... много по-гъвкави, точно така. Много напред, пред всички останали. Така е, и търговията се извършва основно по интернет, което също много затруднява контрол. И няма как да се хвали. На практика... Вярно ли е, че между тези дизайнерски дроги, например, може да бъдат представени по-скоро като препарат за отслабване? Те така са регистрирани и така се внасят, така се разпространяват. Нали, ако не беше трагично, щеше да е смешно, така в презентацията, която представям пред ученици, има такъв слайд с изброени различните варианти за регистрация. Торза, теменушки, папрат, соли за вана, хранителни добавки в фитнеса, там термогенни фетбърнери, като най-различни други сравнително безопасни субстанции. Добре, но това може ли някой, който не иска да си поръча препарат за, т.е. хранителна добавка за фитнес? Общо за сайтовете, откъдето се поръчват, има и грешки. Знам такива случаи. Да става грешка, някой да иска да отслабне, примерно. Имал съм такъв случай в отделението. Младеж, който е искал бързо и лесно да стане релефен и силен в фитнеса, който направи тежка шизофреноподобна психоза. Точно в резултат на непроверени препарати, поръчени по интернет. Рекламират се в сайт, където се продават хранителни добавки. Рекламата
така представя абсолютно безобидна субстанция и след няколко капсули приети, след няколко дни човека попадна в психиатрията. Има ли така лечение? Това е проблема. Изходът беше добър, но ние овладяваме само последствията. Тоест психозата, която той отключва, тя е вторична. Основен е проблема с психоактивните вещества. И много често се наблюдава такъв подход поради липсата на система. Човека попада в спешния център, попада в токсикологията, попада в психиатрията, овладяват се острите осложнения, психозата, гърчовете, припадъците, агресията. Пускаме човека, той се прибира вкъщи, върху гардероба има недопушен фас с някаква смес за пушене, съдържаща синтетични канабиноиди, след няколко часа пак е в психиатрията или токсикологията. Тоест нямаме етапно, диференцирано обгрижване на тези хора. Няма система, която да предложи първо точна диагностика, второ адекватен план за лечение с съответните етапи, с психосоциална рехабилитация, за да се овладее проблема с веществата и напълно липсва система за ресоциализация. Тоест, когато той излезе от здравното заведение, няма дневни центрове, няма подкрепа в общността. Единствено групите за самопомощ и взаимопомощ предлагат нещо на среща. Те са на принципа делото на спасяване на даващите се, дело на самите даващи се. Нали? Хубаво е, че в Стара Загора вече имаме от септември такава нова група анонимни наркозависими, има група анонимни алкохолици, даже две групи анонимни алкохолици, има групи за близките на зависимите. Тоест все пак хората се самоорганизират. Да, хората се самоорганизират и се опитват сами да си помагат при положение, че държавата напълно отсъства от тази сфера. Казахте, че много бързо се разпространяват. Една от причините е това, че са доста по-евтини от останалите. Първо са много евтини, второ действието е много по-силно. Т.е. с много по-малка лесно доза. Лесно могат да се намерят. Да, достъп е по интернет, разпространяват се сред младежите, помежду им. Цената е много по-ниска от тези, които се произвеждат, нали, имат природен произход. Някои от тях са като цигари. Нали? Сега има различни форми. Какви са формите? Синтетичните канабиноиди обикновено са пристигат в прахообразна форма от Китай, разтварят се в някакъв разтворител, с тях се напръскват или накисват някакви сухи тревисти материи, които са подходящи за пушене. Понякога това може да е обикновена марихуана. Тоест, това му е като къпен джойнт. Всъщност те обработват марихуаната и тя има много опасни и силни ефекти. Детето си мисли, че пуши обикновена марихуана, всъщност получава тежки странични ефекти. Виждал съм случаи с панически разстройства, с шизофреноподобни психози, с тежка агресия, които от обикновената марихуана няма как да се получат. Другия вариант е синтетични стимуланти. Обикновено те ги смъркат, понякога са на таблетки. Най-често така са с амфетаминоподобно действие. Синтетични катинони е една от големите групи, които са много разпространени на черния пазар. Последната година в Европейския съюз има регистрирани и синтетични опиати. Имаше също медийни скандали и бъркоти, свързани с тази новина. Всъщност производни на фентанила. В последната година, 2016 година, има регистрирани нови 8 в Европейския съюз синтетични производни на фентанила. Всъщност самия фентанил се използва от много години в медицината. Той е известно вещество, не е новина, но синтетичните производни могат да бъдат изключително силни и много опасни. Често водят до свръхдоза при опиатно зависими. Хора, които стандартно употребяват хероин, попадат на такава нова дрога, синтетичен опиат и предозират, много често изпадат в припадък от това. Казахте, че първият етап е диагностиката. Лесно ли се диагностицират? Напротив, много по-трудно. Да, точно това си мисля, трудно. Като е трудно да се открият, няма и тестове. Няма тестове и друго, че ако човек е с някакви психиатрични осложнения, обикновено параноя, шизофреноподобно разстройство, той е подозрителен, той не съобщава. Обикновено един зависим към хероин, като го питам какво приема, той казва хероин, ревотрил всеки ден. Имаме достоверна информация. Тук е точно обратното. Човека идва с налудни идеи за преследване и унищожение, казва вие сте от тайните служби, няма да ви кажа какво знам. Тоест той не съобщава. Чак в хода на лечението, когато вече медикаментозно се овладее психиатричното осложнение, той може да съобщи, а и не винаги има информация какво точно съдържа тази доза. Той всъщност не знае, цигара. Може да си поръчал да. Повечето случаи не знае. Имали сме случаи и с по-старите наркотици, когато се оказва, че човека наистина не знае какво приема. Той смята, че взема екстази, пие амфетамини. Най-младите
които Сега при нас в болницата попадат над 18 години. Да, говорили сме също за този проблем. Консултирали сме, това също е огромен проблем и с деца, и с специализирани програми за жени. Това е също сляпо петно и никой като че ли не предприема някакви действия. По-скоро така получаваме формални отговори от институциите. Къде можем да насочим едно дете на 13 или 14 или 15 години? Да. Има в София и във Варна такива детски отделения, но всъщност те са с много малък брой легла, там се чака, нали, един 16 годишен младеж, който тренира бойни изкуства и трябва да изчака две седмици вкъщи. Представлява много сериозна опасност. Тоест няма система за спешна хоспитализация. Освен това, София, Варна, много човек е от Свиленград, примерно, как го транспортираме до съответното отделение. В това състояние на всичкото. Да, знам случаи, където са скачали от колата в движение, били са родителите, един беше щупал ръката на майка си. Просто в тези състояния това изисква някаква система, алгоритъм и много бързи действия, за да се предотвратят тежките последствия. Това изисква много адекватна политика. Категорично, тя изобщо липсва. Защото това е една скрита лавина, която ние изобщо нямаме дори представа какви са мащабите и в този случай. Така е, и постоянно излизат нови предизвикателства. Тоест, това е една много динамична картина и трябва постоянно да се приспособяваме към новите заплахи, които се появяват. На всичкото отгоре, на фона и на това, че специалисти, много психиатри в България няма, както и да говорим. Първо, детските психиатри са много малко. Именно, да. Сега не знам точната цифра, говореше се за 23 души в цяла България. Не знам дали в момента е точно така, но има сериозен дефицит на детска психиатрична помощ. Всъщност, децата са най-уязвими, пораженията са най-тежки в тази възраст. В същото време и при адекватно лечение перспективите са много по-добри. Част от тези деца още не са оформили зависимост, т.е. една адекватна реакция на време би предотвратила много-много по-тежки последствия в бъдеще. Добре, де какво? Ако ни слушат родители, които имат подобен проблем, пък аз по-често чувам, че много родители имат такива проблеми. Говоря за деца между 13 и 16-17 годишна възраст. Какво да направят тези хора? Няма готов алгоритъм. Всъщност общината предлага превентивен център, който предлага някакви консултации, но всъщност големия проблем е, когато се наложи хоспитализация. Когато човек е буен, когато е агресивен, когато е опасен, когато е въоръжен, когато наистина изисква спешни мерки. Точно тогава, когато състоянието е най-тежко, нямаме адекватен подход. Обикновено попада в спешния център токсикологията, така позакрепя се състоянието и се пуска навън. И всичко се повтаря. Да, всичко се повтаря. Казахте за превантивния център в общината. Сега, доколко са ефективни подобни, ние ги слушаме, виждаме, отразяваме медийно и така нататък на територията на цялата страна. Има много разнообразна някакви картина, да. Всъщност събития от сорта да преборим, нали, зависимостите с усмивка и други. Аз лично много се дразня при такъв тип дейности. Има центрове, които работят сравнително добре от много години. Но има и така един тип увеселителни, шумни мероприятия, които лично мен така много ме разгневяват, защото виждам резултатите от неефективната превенция. Кампания от типа, нали, да се почешем срещу наркотиците, да кажем не на дрогата, да на доброто, не на лошото, да информираме децата. Всъщност това са чисто формални кампании. Много е важно в тези всеки вид превантивна дейност да се работи с ценностната система на децата. Всъщност това е огромният проблем. Децата имат прекалено много информация. Те обикновено имат повече информация от нас. Проблема при тях е как да направят селекция, как да определят достоверната информация, защото на тази възраст те се чувстват безсмъртни. Те абсолютно не могат да осъзнаят риска и ако аз им говоря, че ще получат миокардиопатия, предсърдно мъждение или цироза, това не им говори нищо. Точно обратно, ако аз им кажа много опасно, те отиват да го правят, защото е престижно. Адреналин. Така, да, има адреналин, това ги прави популярни, те правят нещо страшно опасно, дори противозаконно, при тях това е интересно. Те обичат да експериментират. Какъв тип или какъв е профила на децата, които посягат към подобен? Сега има различни варианти. Като цяло последната генерация зависими, така са хора, които търсят бързи, лесни решения, които искат динамично, без много усилия, да получат резултати. Стимулантите, синтетичните канабиноиди, този тип, дето им викат дигащите дроги, те се употребяват точно от хора, които искат да получат лесно и бързо удоволствие, без отлагане във времето, без усилия, които искат да получат резултати в спорта, без много тренировки, усилия, бързо и лесно, които общо взето не са свикнали да преодоляват предизвикателства, трудности, да отлагат във времето удоволствието. Те искат всичко сега веднага по най-бързия начин. И тази култура, тези ценности се рекламират, пропагандират много активно в нашето общество в момента.
Нали, престижа зависи така от бързия, лесния ефект, от материалните от ценности. От материалния свят, ще да, каква точно, кола карам да. Или какъв iPhone имам или да. Как съм облечен. Никой не говори за неща като доверие, като уважение, като така, взаимопомощ. Тези понятия на практика отсъстват в малото поколение. Те не се култивират, не се възпитават, те не са модерни. Грешките на родителите? Какви са, не само родителите. Ми... Значи родителите обикновено са в шок в такава именно, ситуация. Да. Те се срамуват и от друга страна обществото ни е много критично и даже жестоко към такива родители. Знам много случаи, когато родителите са заклеймявани, ти си виновен, ти не си го гледала, не си полагала грижи, нещо си сбъркала във възпитанието, те се чувстват виновни. В случая всеки един от нас не е застрахован, може да се случи на абсолютно всеки и той самия и детето му да получат такива осложнения или проблеми. Въпросът е доколко има изградена система за помощ в такава ситуация. При нас ами такава от страна на държавата няма, очевидно, виждаме и на институциите няма. Няма. Днес сутринта четох на сайта на Националния център по наркомания. Държавата плаща 9 места в частни резиденциални програми, т.е. така наречените терапевтични общности и 10 места за така пак рехабилитация, не резиденциална, т.е. Резиденциалната програма предполага няколко месеца човека да живее и да се лекува там и да прави психосоциална рехабилитация. Нерезиденциалната би трябвало като дневен център да посещава по няколко часа там някакви програми. 9 места за резиденциални да, и 10 за нерезиденциални. Да, това плаща държавата, не знам. Всъщност, говорим за хиляди младежи ние с такива проблеми. Нямаме точна статистика, но говорим за хиляди младежи и от тях държавата рехабилитира резиденциално 9 и нерезиденциално 10. Същото нещо беше с скандала, който преди няколко седмици стана покрай програмите за деца. За една година мисля, че 16 младежи са били хоспитализирани в детските отделения и клиники. В същото време, почти всяка седмица чуваме, виждаме такива случаи. Много от тях се овладяват така тайно, скришно от родителите, в домашни условия, с подръчни средства. Тоест нямаме изобщо информация за тях. Това може ли да е една от причините, не казвам основно, но една от причините за толкова коментираната агресия в училище? В много от случаите така се прокрадва информация за употреба на някакви вещества. Обикновено трудно се доказва и не винаги можем да бъдем категорични, но със сигурност тези вещества повишават агресията. И синтетичните канабиноиди, за разлика от марихуаната, и синтетичните стимуланти, и алкохола, и особено често срещаната комбинация, да. Което също е много модерно сред младежите. Нали, много рядко вече може да видим наркоман, който да приема едно или две вещества. Повечето смесват 1, 2, 3, 4 в различни комбинации. По различно време клиничната картина е много разнообразна. Може да буйства, да чупи, да хапе, да плюе, да чува гласове. В един момент спира да диша, посинява, пада. Зависи какво е взел и как е комбинирал. И няма кой да разбере обаче какво е взел и как е комбинирал. Почти невъзможно в повечето случаи. Карат човека в линейка с полиция. Нямаме данни къде е бил, какво е вземал. Роднините обикновено не знаят или предполагат, но нямат точна информация. Много е трудно бързо да бъде събрана такава информация. Колко са пациентите ви в момента? Отделението е с 60 легла и е почти пълно. Миналата седмица имахме ден даже, когато бяха 61, сега са 50 и няколко. Всички са зависими? Всички са зависими от алкохол и наркотици. Тоест, и повечето от тях са имали някакви тежки осложнения. Това са едни от най-тежките случаи от цяла България. Имаме пациенти от Благоевград, от Бургас, от Русе, от цяла България пристигат при нас. По същия начин ли доброволно се влиза? Има няколко варианта за хоспитализация. Чрез прокурор. Сега има доброволно лечение, когато човека се съгласява. Обикновено в варианта доброволно означава, че той е притиснат от някакви последствия. Останал е на улицата, прибили са го, има условна присъда или пробация, близките са го изгонили от къщи. Има различни проблеми. Проблемите го притискат да влезе на лечение. Иначе той би предпочел да си употребява наркотиците и да не търси помощ. Това е много страшно при нашите заболявания, че всъщност човек търси помощ в късните фази, когато вече има тежките психиатрични или телесни осложнения. Това е с алкохола, мисля, че е така. И с алкохола е абсолютно идентично, да. Има ли такава класация, каквато четем по разни сайтове за това? Кои са най-опасните зависимости? Сега, много е трудно да се преценя. Нали? Няма точно такава класация. Всъщност това зависи от съчетанието на личностните фактори. Нали? Физиологичните, психологичните фактори, социалните условия. Всъщност има така един триъгълник. В едно от нашите обучения го преподаваха. Вещество, среда, индивид. Тоест имаме три групи фактори,
които се смесват по различен начин и определят степента на риска. Доколко човек е предразположен, примерно, към психоза. Не всеки отключва психоза. Много хора употребяват, без да отключват тежки психиатрични осложнения, но няма как предварително да знаем кой ще развие да психоза, кой ще отключи паническа атака, кой ще направи зависимост. Няма как предварително да определим. Да. А колко лекари сте в отделението? Ами в момента сме двама, аз и един колега ординатор. Доста време, около 5 години бях... А колко са местата за лекари в това отделение? Сега, то точно това е проблема, че никой не спазва стандартите. Аз имах така злополучна кореспонденция преди няколко години с Министерството на здравеопазването. Всъщност има на сайта на Министерството стандарти по психиатрия, но никой не ги спазва. Всъщност да закомплектоваме персонал се изисква първо достатъчен щат, какъвто няма. Второ, достатъчно прилични заплати, за да можем да привлечем примерно човек за санитар, който на практика си рискува живота. Той е на минимална работна заплата. Как можем да имаме избор в случай, че няма щат и няма достатъчно високо заплащане? Както и медицинските сестри, предполагам, че огромен проблем. Огромен проблем. Повечето са на пенсионна възраст, повечето работят на две или три места. Тоест много трудно е да бъде намерен качествен персонал. Не всеки може да работи в такива условия. Тоест, това изисква определена личностова структура, определена квалификация. Много хора просто отказват, като видят за какво става дума и не желаят да работят. Въпреки че работата аз лично много си я харесвам, но има хора, които не понасят подобен тип напрежение, динамика, риск. Разбира се, то риск. Сте единици като вас, които нали, то също си има могат технология да останат. Аз не знам доколко време ще продължите на този ритъм. Освен че сте лекари, сте там, вие правите и много профилактични програми, мероприятия. Има ли ефект от тези лекции, които правите в различните училища? Много често след самите срещи остават деца. Срама е много силен. Обикновено не споделят така, докато са там учителите или докато върви лекцията или задават въпроси. Остават след това и споделят. Имам приятел, който взема такива неща. Как да подходя, дали да му давам пари, дали да не му ли давам, къде може да получи помощ. Тоест самите деца споделят много често такива неща. Имал съм и случаи, когато идват да питат хора, които явно мислят дали да разпространяват. Нали? Кой е най-големият тарикат в България, ме питаше един младеж. И скъпи ли са тези наркотици, изкарват ли са хубави пари. Нали, има и хора, които мислят в тази плоскост и така още явно човека се колебае, проучва, пита за рисковете. Много от децата не знаят за това, че могат да получат тежки психиатрични осложнения. Ето това е проблем в липсата на профилактика. Те са убедени, че не могат да оформят зависимост към марихуана, че не могат да оформят зависимост към стимуланти, че тези вещества са абсолютно безобидни, понеже са легални. Т.е. те смятат, че като е легално е безопасно и всъщност те се излагат на огромен риск, без да го осъзнават. Така де, но като ви слушам, може ли пък един лекар или двама на територията на Стара Загора да обиколят всички училища и да изнесат всички възможности? То не е и основната ни работа. Нали? Именно, това, това е въпрос другото, на добра воля. И се прави съвместно с различни други организации. Да. Сдружение Майки срещу дрогата Пловдив сме правили такива семинари на практика из цяла България, но това е инцидент. Това става по някакъв проект, който започва и свършва. Това не е систематична дейност. Всъщност систематичната дейност е общинско задължение по закон. Общинско задължение, което трябва да бъде. Да, профилактичната дейност се извършва от Общински съвет по наркотични вещества и съответно от превентивните центрове. Как виждате най-ефективно превенцията в това отношение? Ами, мисля, че доста неща трябва да се променят, но това не зависи от мен лично или от колегите. От кого ние зависи? Работим на друг фронт. Всъщност има Национален съвет по наркотични вещества, така, който организира. Всъщност това е на най-високо ниво в държавата, органа, който задава рамките, стандартите и видовете превенция, които ще се прилагат. Има общински съвети по наркотичните вещества в областните градове, превентивни информационни центрове, Националният център по наркомании също има отношение, Министерство на здравеопазването. Да, това са организациите. Няма проблем, след като няма съответно тези институции не съответства някакъв резултат. Имаше назначение в повечето превентивни центрове, доколкото знам, имат по-голям щат вече, има повече хора, които какви работят. Какви хора работят там или трябва да. Това също е другия проблем, доколкото знам, вече вървят някакви обучения, но на практика много от хората, които са назначавани там, нямат специфичния опит преди да са сложени там. Тоест, те нямат директния контакт, дългогодишен опит с такава проблематика. Те започват да се учат в движение. Има хора, които наистина полагат огромни усилия. Скоро бяхме на такива семинари в Бургас, където почти целият състав е нов. И хората искат, опитват се по някакъв начин да бъдат обучени, да се научат какво да правят, как да го правят. Но картината в различните градове е различна.
огромно разнообразие. Да, което означава пак за липсата на система в цялата няма тази стандарти, работа. Няма стандарти, няма система. И няма стандарти. Вие имате такъв проблем с въобще в стандартите. Това е навсякъде. Само да споменем, че болницата, психиатричната болница в Раднево е финансирана от Министерството на здравеопазването. Да, това е исторически бюджет. Да. Тоест, там не са регламентирани едни от най-важните дейности, като психосоциалната рехабилитация. Болницата е една от малкото, която има остатъци от такава рехабилитация. Колкото и да е парадоксално, преди 30-ти на години болницата е имала чудесна система по чешки образец за психосоциална рехабилитация. Огромно трудово лечебно стопанство, групова психотерапия, фамилна психотерапия, арт-терапия, спортна база. Тоест, наистина тогава е имало добре изградена система, която е осигурявала няколко месечна рехабилитация. Като е измислена топлата вода, какво правим ние? През 1968 година това нещо е било изградено и е било унищожено. И в момента в други държави, като Гърция и Румъния, започват да изграждат такива програми. Имат огромен напредък. Гърция от доста години има такава система терапевтични общности за възстановяване на зависими, за рехабилитация. При нас точно обратно ние унищожаваме наличните структури и не изграждаме нови. И от 2000 нямате реформа единствен, от тази? Да. От 2000-та година. И хората са принудени единствено да търсят частни програми, които, някои от които са доста високо платени. Чужбина. Ние в България има такива, които са стандартизирани, но цените там не всеки може да си позволи. Сега има един такъв, като четох разни мнения на специалисти, разбира се, защото то в интернет неща може да прочетеш такива, които просто трябва да се внимава точно какво се чете, кой сайт, какъв е специалиста, това също е много важно. Но повечето от вашите колеги са мнение, че всъщност ние сме изгубили битката с наркотрафика и с така. Ами има три сфери. Това буквално много се бърка. Ние се борим с наркотиците. Всъщност, да. Анонимните алкохолици имат една много хубава поговорка. Проблема не е в шишето, проблема е в главата. Всъщност, проблема с веществата е идеята човек да получи еуфория, удоволствие, преживяване за възнаграждение по лесен и бърз начин. Да намери утеха, да кажем, при някаква различни причини, критична ситуация, напрежение, стрес, липса на работа. И това. Или пък да си достави, още по-приятни усещания в една приятна обстановка. Но самата идея за... То социалния статус е много широк. Да, всякакви хора, всякакъв интелект, всякакво образование, нямаме тесен профил. И точно това е, може би, проблема, че акцентът трябва да бъде, освен върху контрола на химическите субстанции, върху ценностната система, върху възпитанието, върху рекламните послания, върху възможностите за помощ. Ние като че ли изоставаме, ние се борим с това да хванем няколко грама марихуана в джоба на някой. Но това не е най-важното. Този човек утре пак ще отиде и пак ще си вземе, ако не бъде променен. И той е на най-ниското ниво, трябва да споменем. Да, разбира се. Сега не мога да се въздържа тук да кажа, че преди няколко дни премиерът каза, че в Народното събрание има наркотрафиканти, депутати, наркотрафиканти. И това всяка една държава не може да не предизвика бури от оставки, от разследвания, от най-малкото публична дискусия и говорене. Ами, това е един феномен за България, който от много години така се коментира. Това са хората, които трябва да правят законите, които вие чакате. Преди много години имаше един доклад на Центъра за изследване на демокрацията, в който бяха разчертали карта на София на отделните дилъри. Големите разпространители, т.е. България има един феномен, че всичко се знае, но нищо не се предприема. В други държави, ако има такава карта, също би последвало сериозно разследване. Но при нас буквално бяха нарисували картата на София с районите. Готова история, само да започна. Това беше изнесено от доклада и нищо кой знае какво съществено не се случи. Т.е. тук се знае всичко, но в крайна сметка стигаме до проблем с така систематичните последователни действия и появата на резултати. Всичко минава кампанийно. Вдига се огромен шум за 3-4 дни и след това затих. Това е големия проблем, да. Ами аз не знам как, всъщност колко души общо работите в болницата в Раднево? Нямам точна цифра. В момента много намаля броя на лекарите, да, на психолозите, на медицинските сестри. Десетки колеги с огромен опит, с специалност, не издържаха просто и напуснаха. Някои работят тук в Центъра за психично здраве, други напуснаха и града, отидоха в чужбина. Много от колегите просто... Колкото по-голяма нужда има от психиатри тая държава, те пък толкова повече намаляват. Факт е, че при тези условия малко хора се съгласяват да работят. Кой е лекува психиатрите?
Сега, това е също много интересен въпрос. Защото има бърнаут и при тях, предполагам, и не се отжелязвам. Преди седмица бях на една конференция на Българската психиатрична асоциация и един така възрастен психиатър, вече пенсионер, Филип Лазаров, който е работил в Суходол преди години, напуснал България, доколкото разбрах, в Кипър работи, изнесе такава много интересна лекция точно за грижите за персонала в такива заведения. Това като концепция в България напълно отсъства. Никой не прилага някакви систематични грижи към хората, които са подложени на такъв огромен стрес. Няма организирана супервизия, така няма ефективна юридическа помощ в критични ситуации. Много се говори за побоите, за насилието в спешните центрове, в токсикологии. При нас също това е факт, но никой не го коментира. Нали, ежедневно ние сме подложени също на заплахи, на обиди, на физическо насилие. Има ли и физическо насилие? Има, има. И това нещо не се коментира по принцип. Нали, преди, мисля, че 2012 година пак имаше медиен скандал с липсата на охрана. Една детска градина има охрана, най-голямата болница няма. Вие тоест, нямате охрана? Болницата няма охрана. Единствено, разчитаме на санитари и пациенти. И това и пациенти? И пациенти, да. Скоро имаше... Тоест тези са по-добре вече? Да, да, и те много ефективно се справят и помагат много в това отношение. Аз не знам и санитарите как си намирате просто. Ами сега имаме такава възможност за малкото бройки да назначаваме бивши пациенти, които са стабилизирани. И противно така на общественото мнение, те са изключително ефективни в тази работа, защото те съчувстват на болните, те не са жестоки към тях. Те са там, за да поддържат състоянието си, защото са част от една по-малка система, все пак те са в терапевтична среда и приемат много лично проблемите на болните. Те са много, много по-адекватни от хората, които, примерно, ще ми пратят от бюрото по труда. Аз съм гонил такива санитари от бюрото по труда, които или са изключително неадекватни, или са жестоки към болните. Така че, ето една чудесна възможност. В много от западните страни вече възстановени пациенти имат възможност да работят като част от персонала, разбира се, след съответното обучение. Но това е чудесна възможност за ресоциализация на такива хора, защитено жилище, работа като санитари, портиери, нали, такива неща. Това, ако бъде регламентирано по една програма, е чудесен шанс за тези хора. Добре, благодаря ви за участието. Аз също благодаря. Казахме много неща, които, за съжаление, продължават така от години. И все пак обаче това е един разговор, който ми се иска да осмислите и да разберете, че наистина проблема е огромен, а ние дори не знаем колко е огромен този проблем. Затова не, че нещо можем да променим, но поне можем да го, така, да го дискутираме. За което благодаря на доктор Иван Добринов. Сега рекламите и продължаваме с следващият ни разговор в студиото, актьорът Христофор Недков.